Добре дошъл в тази 15-минутна йога практика, която е за раздвижване и отпускане на тези бедрата. Тази практика е особено подходяща за хора, които работят по-дълго време в седнало положение и искат да подобрят подвижността и да отпуснат напрежението в областта. Нека да започваме. Седни удобно на постелката и ще затворим за миг очи. Дишаме равномерно през носа с корем. Забавяме темпото, нормализираме дишането. Отпускаме раменете и ръцете. Гърба е изправен. Отваряме бавно очи и слагаме десния крак една идея по-напред от левия. Вдишваме дълбоко и на издишване отпускаме тялото надолу към крака. Задържаме тук. Преместваме тялото си и дланите към десния диагонал и задържаме за още няколко вдишвания и издишвания. Отиваме в левия диагонал и задържаме. Дишаме бавно и равномерно. Връщаме тялото в центъра, вдишваме дълбоко и на издишване отпускаме тялото още по-надолу към крака. На вдишване изправяме тялото и сега сменяме краката, слагаме левия крак отпред. Вдишваме дълбоко и на издишване отпускаме тялото надолу към пода. Преместваме тялото в левия диагонал, вдишваме дълбоко и на издишване отпускаме тялото надолу.
Повдигаме се леко и се преместваме в десния диагонал и издишваме тяло надолу. На вдишване връщаме се към центъра и издишваме и освобождаваме тялото надолу. На вдишване тяло нагоре. Слагаме краката в пеперуда на едно ниво. Вдишваме дълбоко и издишваме отново тяло надолу. Задържаме за няколко вдишвания тук. Опитай се на всяко издишване да пускаш тялото още малко надолу към постелката, като първото нещо, което отпускаме надолу е коремът. На вдишване бавно тяло нагоре. Слагаме стъпалата на земята, подпираме се леко с ръцете в страни. Отваряме краката на 45 градуса и пускаме дясно коляно долу на постелката. Лявото също го извъртаме, докъдето можем. Сменяме посоката и раздвижваме хубавичко таза и коленете. Повтарям още няколко пъти. Добре. Сега обръщаме се надясно, поставяме дясното коляно на пода и левия крак го свиваме. Обръщаме и цялото хубаво надясно и задържаме за няколко вдишвания и издишвания. Нека тежестта ти да не бъде изцяло върху дясната страна, а се опитай да я центрираш и да чувстваш леко напрежение на левия крак. Леко напрежение, да не е силно. Задържаме още малко тук. Добре, отпускаме леко. Вдигаме лявото коляно първо и се обръщаме на ляво. Коляното е свито. Левия крак е напълно на пода. И натискаме леко върху дясната страна.
Дишаме с корем. Добре, освобождаваме десния крак. Връщаме се напред и минаваме на 4 крака. На вдишване, куче глава надолу. Раздвижваме стъпалата. Разтягаме хубаво краката. Съдържаме за миг тук. На вдишване, десен крак назад и нагоре. И на издишване взимаме крака напред пред дланите. Прехвърляме дясната ръка от вътрешната част на десния крак и отпускаме лявото коляно на пода. Задържаме тук за момент. Обръщаме стъпалото леко настрани и отваряме коляното и може да си помогнем с дясната ръка и да натиснем тази надолу към постелката. Връщаме стъпалото обратно и заставаме, ако ти е удобно, да ставаш в поза гущер, като пускаш лактите надолу на постелката. Напълно нормално и окей да стоиш и на длани. Ако чувстваш силно напрежение, остани на длани. Ако се чувстваш комфортно, застани на лакти. За няколко вдишвания и издишвания задържаме. На вдишване отново на длани. Повдигаме лявото коляно и на издишване куче глава надолу. На вдишване вдигаме ляв крак назад и нагоре. Свиваме коляното, издишаме, взимаме крака напред към гърдите и поставяме наравно с дланите. Преместваме лявата ръка от вътрешната страна на левия крак и задържаме тук за момент. Отпускаме дясното коляно надолу на постелката и стъпалото също. И натискаме таза надолу към постелката. Дишаме спокойно. Поставяме лявата ръка на лявото коляно
И отваряме стъпалото, повдигаме настрани и задържаме тук за миг. Връщаме обратно стъпалото и се пускаме на лакти, само ако се чувстваме комфортно в поза гущер. Посоката на таза и на тялото е надолу към постелката. Бавно се повдигаме отново на длани и на вдишване. Слагаме десния крак, стъпваме на него, вдигаме се и куче, глава надолу, издишаме. Препускаме се надолу към постелката и лягаме. Заставаме в пеперуда в легнало положение, отпускаме краката в страни и е време за почивка. Можеш да останеш в тази поза и да си починеш колкото пожелаеш. Аз ти благодаря за тази практика.